Здравейте! Добър вечер! Здравейте и добре дошли в новия влог. Заварвате ни празнично. На благовещение. Да, днес е... Благовещение. Благовещение, да. Избрахме днес да се украсим в къщи, да си направим снимки. След малко ще ви покажа нещата, които съм приготвила, за да си отпразнуваме ние заедно с Кики. Това, че нашето момченце е живо и здраво и най-накрая сме си у дома тримата, което е безценно на този свят празник. Искам просто да благодаря на Господ за това, че е с нас. За това, че бдеше над нашето момченце през цялото това време и че сега сме заедно тримата тук у дома. Благодарим ти, Боже! Благодарим ти, Господи! Благодарим наистина право от сърце и душа. Да, облекли сме се, малко сме се спретнали, за да си направим красиви снимки. Аз съм спортен, тя е елегантна. Няма значение. Няма значение. Но да, понеже не успяхме да се направим посрещането на нашото момченце, както ни се искаше, заради това, че останахме в болницата цяла седмица. След като се прибрахме в къщи, ни трябваше време за малко адаптация. Знаете, нормално е. И всъщност, да, на третия ден, мисля, че от нашето прибиране, вече... така се украсихме и ще се го отпразнуваме. Сега ще ви покажа нещата, които съм приготвила и след това ще се включим отдолу, защото нямаме почти никаква памет на тази карта. Показвам! Ето го и сета, който приготвих от тортичка, мъфини и погача за нашето момченце. Тортичката отново, разбира се, всичко по нея, което виждате, е ядливо и ръчно приготвено. С вкус малиново Рафаело. На нея сме написали «Добре дошъл дома, Зариан». И тук пише «Обичаме те до луната и обратно». И това наистина е така. Работата ми много ми липсва и се радвам, че успях да приготвя всичко това за нашето момченце. Всички фигурки ги направих една вечер преди раждането, като си мислех, че на другия ден ще ни изпишат, но няма значение. Важното е, че вече сме вкъщи и всичко това е факт. Погачата е много специална, защото е замесена от тати Кики. Аз само я оформих и я украсих, но той замеси погачата, което според мен е много-много специално, защото това е първата питка за нашите момченци. Аз между другото се чувствам много странно, защото винаги до сега всичките тези красоти си сме ги издавали през входната врата или сме ги доставили на хората с нашата кола. И никога в такъв украсен вид не сме се любували на всичко, което прави Ели. Да, яли сме нейни торти вкъщи, но по този начин декорирани не. Те първа предстои. Искам да те приканя да се подсладим. То ние после ще хапнем, ама да си вземем облаче или звездичка и просто да охапнем за един, да се подсладим за здравето на Зари. Да. И за един хубав, сладък живот. Добре, просто хайде. Просто манифестирам това за него. Да. Да ни е жив и здрав, Зариан. Обичаме те! Ти си нашето слънце, ти си нашия живот и всичко. Той тук до нас и хълца, господинчето. Да, Литъл Принц. Облегли сме му боди с надпис Литъл Принц. Това трябваше да бъде бодито за изписването, обаче не се изслучва точно така нещата. Аз си взимам една звездичка. Така ли? Аз си взимам едно облаче. И трябваше да се кажем на здраве. На здраве душичката ми, на здраве. Много вкусно. Добре, мили хора. Сега ще ви покажа. Ах, и украсата. Чакайте. Докато какво? Докато не сме изяли. И балонти ли мислиш да изядем ли? А, не е украса. После се чудим защо бебето иска вече с 20 мл повече мляко. Миличка много ми гладен, постоянно и гладен, да ни е жив и здрав. Еди си това дневната доза и се смуча ръцете и иска още. Не му стига. Не му стига, супер е. Утре сме в болницата на трета доза витамин К. Ние избрахме да пропуснем тази, която се бие в крачето. Да бъде течен. Да бъде течен на капки. Всъщност утре трябва да отидем до болницата, за да му дадат третата доза.
и ще ги попитаме дали вече може да вдигаме дозата на млякото. А, той така, сам си я дига, той като и гладен, и като ти реве, значи трябва да сама да съсече, че трябва му да дадим. Да? И ние му даваме. Сега тази вечер опука 120 мл. Мляко от мама, продължи да е гладен и му сложихме още 30 и тях си ги хапна. И... 150 мл. Карма, няма да. Проблем. Утре също така. Здрави, Кики! Утре също така чакаме Health Visitor в къщи. За първи път ще идват така на нещо като оглед или аз нямам представа точно какво представлява. Midwife-ка все още не идва в къщи. Пригледа за мен относно след раждането ще се води по телефона. Не знам как. Първия се състоя в болницата, сега ще е втори. Да. Но по такива причини, че ние казахме, че не искаме тая жена да идва вкъщи, защото е от кетеринг, от място, където сме недоволни от тях. Да, тя беше жената, която ми беше първата медлайфка и аз се оплаках с имейл на болницата от нея и всъщност така ми смениха медлайфката. Та искаха да ми изпратят ние, аз не искам вкъщи, така че пропускаме тази стъпка. Е, казах им да изпратят всеки един друг, само ние и ния. Добре, сега... Причината, те го казахме, причината е защото ни дадаха час за 14-та седмица, за нокалната. Ама ние сме го казвали, да. За нокалскана не дадоха по... Не само това причината като цяло. Причините да не искам нали, тя да идва в къщи са няколко. Като цяло тя беше безотговорна и не подхождаше професионално спрямо ситуацията. И... Затова не искаме аматьори в къщи. Добре, сега да покажем и нашата декорация. Ето така, не е нищо особено, това е нашата декорация, това успяхме да се спретнем в стаята на Зари. Ето това е платно, на което поръчах тази картина, аз я направих сама на Canva, на нея пише «Добре дошъл дома Зариан» и само поръчах да ми я изпринтят на такова платно. Ето по този начин изглежда. Така. И Кики, тази Кики направи всички тези балончета, много красиви. Ето така. Тези картини трябва да са ви познати. Тях също ги направих на Canva и мисля, че изглеждат много добре. Ето го и татко Кики. И нашата сладка трапеза, която слиза надолу към кухнята, за да си почерпим за здравето на Зари и за празника днес. Абсолютно. Хайде, дай пет. Ай, мами, дай да ходим долу. Сложила съм ви върху бейби брезата и се включвам да ви покажа някои интересни неща. Искам първо да ви покажа нещо, с което нашите съседи ни изненадаха. Когато си... Всичко наред ли? Да. Добре. Когато се прибрахме от болницата и те миличките ни посрещнаха с ето тази картичка за нашето момченце. Супер миличко, че някакви така са помислили за нас, че са се постарали и са отделили време, за да напишат картичка за нас, някакси така да ни посрещнат малко по-празнично, защото, знаете, ние си нямаме никой тук в близост. Много са милички, винаги се отнасят много добре и така целунаха ни, прегърнаха ни, честитиха ни за бебчето, видяха го, даже ми казаха, че неговата коса била като моята, същия цвят. На следващия ден с Кики правихме нещо, почиствахме къщата, ходим нагоре-надолу и те почукаха на вратата. Вижте колко са съобразителни, не звънаха на звънеца, почукаха, защото знаят, че бебчето може да спи, което ми направи много добро впечатление. И ни изненадаха с подаръче за него. В ето тази супер сладка турбичка, аз разбира се отворих да видя какво е, но все още в турбичката, за да мога да го покажа и на вас. В Инстаграм също споделих. Сега ще покажа и на вас какво е първото подаръче на Зари. Само секунда, в много хубава такава синя хартия са опаковали. Аз много харесвам такива хартии.
И това е супер сладкото и мекичко чувалче за спане. Между другото, тези, които имам аз, са една идея по-дебели, а това е много приятно, много тъничко, даже според мен става и за сега. С едно такова боленце с къс ръкав, много би си паснало, много така няма да се изпотява бебчето. Това е от Next, ти ми казаха, че са запазили бележката, за да ако не ни харесва, да отидем да го подменим с нещо друго. Аз му казах, че няма как да не ни хареса, защото факта, че въобще са се постарали, са помислили за нас е толкова мило, че изобщо няма значение какъв е подаръка, важното е, че ти са се сетили, което е супер мило. Тада от Next е и само да погледна за колко месеца, мисля, че беше от 50 до 60 см, но не знам от колко до колко месеца трябва да се води. От 0 до 6, да, от 50 до 65 е от 0 до 6 месеца, което е супер, ще може да се го слагаме. Много ми харесва и наистина много ни зарадваха. Много е миличко, а пък аз искам да ви кажа, че ние все още не сме ги почерпили. Всъщност, утре Кики почива, заради това, че трябва да отидем до болницата за витамин К, третата доза. И също така ви казах, че ще имаме health visitor вкъщи. Аз искам просто той да е вкъщи, за да премине, нали, всичко така нормално, да мога да се доизчистя къщата и просто, да, по-спокойно ще ми е да е вкъщи, когато идва health visitor. Понеже ще почива, смятаме да отидем до Тейско или аз не знам, до някой магазин да купим бомбони и други неща, за да почерпим нашите съседи. Или поне тези, нали, с които повече така си имаме приказка. Също така съм наумила да занесем нещо в болницата, просто като знак на благодарност за това, че през цялото време се грижиха за нашите момченци и за това, че му помогнаха да се пребори и той сега да бъде при нас. Мисля, че наистина им дължим голяма благодарност. И съм направила нещо, което утре ще ви покажа. Не знам дали вече не ви споменах, може и да съм ви споменала. Направя го на Canva, като сложих едно бебенце най-отгоре с дъгичка, защото, знаете, нашето бебе е бебе дъга. Отдолу сложих един медицински екип, който, нали, да изобразява тях и написах, че благодарим на целия екип в неонатологията от името на бебе Зариан и родителите Елена и Керан. За това, че са спасили живота му и за това, че ни направиха най-щастливите хора на света по този начин. Ще им вземем бомбони, бисквитки, някакви други такива неща, за да почерпим. Другото, което искам да ви покажа. И да не забравя, трябва да купим бомбони за работата на Кики, защото в цялата тази галамация след изписването ние просто не бяхме на себе си и затова така се забавихме с почерпката, но няма значение. Важното е, че ще го направим. Това е моята приятелка Мам Кози, която върши уникална работа. М5 е модела и я препоръчвам с 100 ръце. Малко се виждаш. След малко започвам да изцеждам карма, защото Зари трябва да хапва, а пък нямаме повече в хладилника. Той започна нещо да се увеличава и дозите. До сега се храниш и на 100 мл, но последните дни не му стига. Вдигнахме на 110, отново не му стига. Днес вече стигнахме до 120, отново не му стигна. И да, такова е положението. Утре ще ги попитам наистина в болницата дали вече мога да вдигам на 150, защото последно хапна толкова и беше доволен. Това, което се взех е ето тези шишенца на Lancy Noh, или както да се казват, за изцеждане на карма, за да си имам постоянно в хладилника в по-големи шишета, тъй като това шише е 160 мл, пластмаса е, само да кажа, но пише, че BPA free, така че
Да, 4 такива шишинца, не знам дали не бяха около 12-16 паунда, да не ви изложа. Така ще имам доста повече количество в хладилника, защото иначе имам само 3 ето такива, които ми останаха от болница. Даже сега трябва да ги стерилизирам. Те са само по 50 мл и съответно много бързо свършват. Имам само 3 такива, които е 150 мл, а пък той хапва по 100 и нещо и нямам къде да се съхранявам млякото, за да имам постоянно запас. Имам ето такива пликчета пак на тази марка, обаче нищо не мога така, не знам, предпочитам да е в шеше, отколкото в турбичка самото мляко. Това мисля, че е по-скоро за замразяване, не знам, нямам идея. Но да, взех с тези шишенца с тази цел и сега започвам с кармата. Бейби бризата е включена за всеки случай, защото понякога в хладилника нямам, както ви казвам, карма. И тогава правим една дозичка от това мляко, сега ще ви покажа. От ето това мляко на Kenda Mill, което е козе мляко. Купили сме козе, защото козето мляко е най-близо до майчната карма. Честно казано, се случва на 2 дни веднъж да му дадем формула, което според мен е доста добре, справям се с кармата. От време на време го слагам Зари на гърда, но много рядко, защото заспива, стои 7, 8 минути, 3 минути и заспива и след 20 минути се буди и отново е гладен. Така не успява да си вземе нужната доза храна, а в болницата ни инструктираха, че заради ниската кръвна захар, той трябва да се храни с определени милилитри на определени часове. Това трябва да се спазва, за да бъде той добре. И затова понякога прибягваме до формула, когато нямаме достатъчно карма. Но това няма значение. Мисля, че никой знае какъв проблем, че на 2 дни веднъж сме дали формула. Така, добре ми ли хора, сега ви оставям и отивам да храня Зари и ще се включа може би вече утре. Тази седмица ни е първата седмица от дома като родители. Първата седмица тримата от дома, може би така да се казва влога, не знам. Но е много вълнуващо. Кики 2 дни беше на работа, ние с него по цял ден сме си самички, храним се, гушкаме се. Когато спинка оправям къщата, възползвам се от това време, монтирам влогове и така общо взето през целия ден има какво да правя, не ми е никак скучно, не ми е никак заспало. По време на бременността не беше така, бях супер заспала и се чудех как ще успявам с бебето из къщата, докато аз не мога да мръдна от леглото. Но изглежда тази енергия се възвръща, което е супер. И някак искаш всичко да бъде чистичко и подредено и се стараеш да бъде така за бебчето. Разбира се, като проходи, като почне да ползи, няма да е прибрано, ясно ми е, но това няма значение. И така, добре, оставям ви и до утре! Привет от следващия ден! Намираме се в коридора между бебешката стая и между гардеробната, където съм се разположила, за да изгладя пълен кош с пране. Чакайте да ви покажа. Да, ето това нещо ме чака да бъде изгладено. И в същото време искам да ви покажа малко покупки от Shein. Чакаме днес да дойде Head Visitor към 11:30 и се опитвам да вкарам абсолютно всичко в ред, за да бъде подредено чисто и не мога да насмогна. Кики отиде на пазар, защото трябва да купи мокри кърпички, разни такива неща и так му се шегувам с него, че най-накрая му се сбъдна мечтата да ходи на пазар без мен, защото постоянно казва, че му досаждам. И така, сега първо ще ви покажа покупките от Shein, след което се захващам да изгладя всичко това. Искам да започна с покупките, защото ще ми трябват кошчетата за повивалника, така че сега ви ги показвам. И първото нещо са сето тези 3 кошчета с лъвче, защото нашето момченце е Зодия Лъв. Взела съм ги, понеже ми трябват за козметиката, която трябва да стои на повивалника, да си слагам някакви други неща, като кърпички, разни такива, така че затова съм ги купила. Изглеждат много добре. Не си сещам, май бяха около 11-14 паунда, нещо от сорта, от Shein. Много са сладички.
и нямам търпение да си ги наредя. Следващото, което съм взела, са две ето такива рамки за снимка. Чакайте сега да ви покажа какво трябва да представляват. Купила съм две, тъй като ги имаха в два цвята и не можех да си избера кой повече ми харесва. Затова направо ги купих и двата цвята, обаче не мога да ги отворя. Ох, аз като ги отворя, тя и от визитърката ще дойде жената. Само секунда да ги отворя, защото отново са много здраво запечатани. Ето и първата рамка за снимка, която си мислих, че ще бъде дървена, но тя е само с дървен ефект, всъщност е от пластмаса. Няма проблем, въпреки това е супер-супер сладичка, много ми харесва. Другата трябва да е в по-тъмен цвят. Тези ушички са много-много сладички. И тепърва предстои да изкараме много снимки на Зари, защото ние през деня го снимаме сигурно по 80 000 пъти. И тези рамки няма да са достатъчни, но за неговата стая искам да му сложа такива снимки. И това е другият цвят. Ето да направите разликата. Едното е тъмно, другото е светло и мисля, че се пасват идеално с бебешката стая. Това са, мисля, че бебешките покупки. Чакайте да ви покажа и дрехите, които взе за мен. А, не. Излъгах ви. Имаме и още нещо за бебче. И това е ето тази супер сладка постелчица, която вижте как така има релеф. Много харесвам тези топченца. Той има такова отделце с жирафчета в синьо и в бяло. От другата страна имаме сърчица и муселин. Между другото, не знам как, обаче муселина на Шин е много-много хубав, много качествен. Използваме доста от техните муселини. Това съм го взела за количката, за да го постеля отдолу на матрачето, да му бъде още по-мекичко. Все още не сме ходили на разходка, тъй като то е, може би, на около 10 дни и вече нямам търпение да излезем навън, но няма нито една имунизация, така че днес в болницата ще ги попитаме кога можем да направим и първата разходка и колко време трябва да бъде тя. Мен ако ме питате, искам да изляза тук до края на улицата и да се върна, обаче не ми се рискува, защото няма имунизации, се страхувам. Знаете, все пак той беше в ковьоз с доста отслабен имунитет и много гледаме да внимаваме. Кучетата изобщо не ги допускам до него, защото се страхувам от бактерии и такива неща. И така, ще видим днес какво ще кажат в болницата. Сега показвам дрешките, които съм взела за мен. Вчера отворих само една от роклите, която ми стоеше ужасно. За първи път нещо от Шин ми стои много грозно. Може и да я върна, не знам. Оле, тук имам една много сладка рокличка. Ето така. Малко е късичка, честно казано, но е в розово и червено. Аз много харесвам такива комбинации. Имам такова сако на River Island в розово и в червено. И мисля, че ми отива като цвят. Не знам какво мислите вие, напишете ми. Много е тъничка, много е лятна. И се надявам да има топли дни, за да мога да я облека, пък ако не, това другото лято, няма проблем. Следващата рокля ще бъде тази, която ви казах, че ми стои супер покъртително. Може би защото имам още килограми за сваляне. След малко ще ви покажа в огледалото как изглеждам. Ето я, много е сладка с черешки, с такова ръкавче. Тук е с квадратно декулте, аз обожавам такива. И тук има вързанки. Абе, много е сладурска, много е женствена, много е готина. Малко по-късичка е също, така, малко над коляното. Но когато влезем във форма, мисля, че трябва да ми стои много добре. Имаме едно много-много сладко якенце, което е дънково и е розово. Ето така. Чакайте само да го облека, да видим. О, не, не е с капси. Дънково е. Ето така, да ви покажа отблизо. Не обичам дънкови якета с такива копчета. Обикновени предпочитам капси. Но, честно казано, плътът е доста мек и се откопчава лесно. Мислих си, че ще се откопчава по-трудно заради това, че дънките понякога, нали знаете как, плътът е малко по-твърд. Оле, много е сладко. Чакайте да ви покажа в огледалото.
Ето как изглежда по този начин. Моля, абстрахирайте се от кочената тук и се съсредоточете само в якето, което стои много-много готино. Харесваме. Не знам, много ме харесва. Много е сладичко, много е удобно и сега за есенния сезон мисля, че ще бъде направо супер. Мисля, че още една рокличка се бях поръчала. Сега ще видим и май това е да ви кажа. Имаме и една рокличка, която се молим да ми стане. Отново е с такова декулте тип квадратно. Ето така, с такава шарка на бели цветчета. И вижте ръкавчето колко е сладичко, къдраво. Аз харесвам такива ръкавчета. Сега ви оставям, защото трябва да гладя, но преди това ще ви покажа как изглеждам в момента след минус 10 кг след раждането. Така, ето ме и мен. Минус 10 кг, 13 дни по-късно след раждането. Изглеждам по този начин. Има още много какво да се желае. Но да, ето това е, което трябва да се свали. Това е коремчето, което ми остана. Ще го свалим, разбира се. Тук имам още доста мазнинки, които трябва да се махнат. И краката, разбира се, те просто бяха... Всичкият целулит на света беше в моите крака. Все още има доста, но е много по-добре от изхвърлената вода. Определено има разлика. И така, това съм аз 13 дни след раждането на нашето момченце. Доволна съм. Корема ми спадна още в болницата. Още на секциото ми казаха, че корема ми е изчезнал. И наистина беше така. Беше доста голям този корем. Но в крайна сметка, да, това остана. Ще се справим. Не знам дали кърменето ми помага да свалям по-бързо килограми, но за 13 дни 10 кг според мен си е много добре. Нямам също така голям апетит. Опитвам се да се храня само заради Зари, за да мога да произвеждам повече карма. Може и това да помага допълнително, защото последните седмици буквално исках да изям целия свят. А сега определено нищо не ми се яде, а сладко направо не искам да виждам. Може би просто от диабета, който имах по време на бременността, или аз не знам. Но да, те първа така или иначе предстои и влизане във форма на мама Ели. Ще се справим. И разбира се, ще ви държа в течение какво се случва, как се справям. Сега най-любимата ми закуска сутрин е английския поридж. Това мисля, че се води овесеницици с мляко, канела и мед. Просто това нещо в болницата, всеки ден това закусвахме с Кики и го обожавам. Там започнах да ям тази закуска, преди това не бях кусвала, честно казано. И така, ще си купим пътека от Facebook, от Marketplace. Втора употреба, издирваме да бъде достатъчно масивна, за да издържа Кики да бяга на нея и на моето тегло също да издържа. Да си вземем и да започваме да спортуваме заедно. Така, това е най-важното. Добре, оставям ви, защото това нещо чака мен. Добре, мили хора, до после. Вижте, другата кочина. Просто уникална работа. На където и да ви завъртя камерата, все ще виждате кочина, с изключение на бебешката стая. Там всичко е по конец. Оставям ви и до после. Тук сме! Тък му нашата хелт визитърка се тръгна. Всичко мина много добре. Жената беше супер мила и цялата проверка изобщо не беше нещо. Гиги да накрая да се покаже. Пак си без батерия. Да, защото по-рано снимах покупките от Чин. Та исках да ви кажа, че жената беше супер мила. Проверката не беше нещо, кой знае колко сложно. Просто ни обясни някои неща относно храненето, позата на хранене, закъпането. Я попитах колко често е добре да го правим. Каза, че сега е добре между два пъти в седмицата, докато е много мъничко. Каза и вече, веднъж с времето да увеличаваме. Максимум два пъти, но с времето вече каза, колкото повече бебето, нали, пораства, толкова повече, по-често да се изгражда като рутина, да свиква с банята, както се казва. Друго. Подробности. Иди да. Пациентцата в неделя и той то. Аби, чакай да те цъкна. Да включи батерията да се зарежда, докато аз снимам. Кола бре. А, така точно на време. Браво. Не си ми аверче. Да. Друго какво ни обясни жената? Да, относно леглата. Аз махнах всички възглавнички, всички
обиколница, защото знам, че не трябва. И честно казвам, сега го оставям Зарито да стои в кошарката му в неговата стая, докато аз гладя. И така ми е по-спокойно, като ги няма всички тия неща. Аз съм ги купила за красота, така или иначе. Не съм ги купила за да сте сключени играчки. Друго, какво? В общи линии жената каза, че се справяме много добре, което е най-хубавото. Карахме горе в стаята, между другото, където вчера празнувахме. Благовещение. И много е хареса стаята. Много е хареса. Каза, че може да се го изкараме с количката, което смятаме да направим после. Да. Попитахме кога може да направим първата разходка, понеже нали аз се притеснявам, че той все още не е имунизиран и е само на 12 дни, още няма дори 2 седмици. И тя каза, сега може да го направите. И аз, как така? За колко време? И тя каза, може за около 10-20 минутки, вика, не се притеснявайте. Коша, но 10-20 минути заради нея и операцията просто да не дава прекалено много стрес на организма. Тумбачето си. Ами да, защото аз като повървя малко се измарям наистина и почва да ме наболява. Вече от 3 дни някъде съм без обезболяващи. Всъщност не. Излага. Между другото, от последната си визитация в болницата, една от промените, която откривам в нас, е, че станахме фенове на Овеса и си хапваме Овесени трици. Тук се казва порич, слагаме си мед. Мляко, помага канила. На мама да експресва повече. Да. И на мен ми харесва. Знаеш ли, интересното е, че едно време, като се запознахме, бях мотивиран от тебе такъв да се раздавам, да тренирам, да едно от друго, нали, да съм готен, да съм във форма. Да съм готен. С времето това не е... Да, постоянно е пилиран. Нямах един косъм по себе си направил, всичко лъснат, бръснат. Нацепен се, а няма, сега отпусната работа. Обаче заради малки искам да види баща си в хубава светлина и нали да каже, е, то се баща ми, е. А пък баща му сега, нали, виждате как е работата. Смятам, разбирате за какво става въпрос. И ще видим с времето сега мама тук, като иземе една пътека да почне да върви вкъщи. Да. И... Татю му и той ще се кача да върви. Точно това казах, че се търсим от маркетплейса някаква по-масивна, за да може да издържа и на твоето, на моето тегло да бягаме. Да, вземи някой пичук тук да се чудим къде да го събираме. Има сега такива хубави само където долу на сгавайка си тако ще ги спраш на стената. Абе, че тая сгавайка, като се разбягаш на нея, ще щупиш. Не бе, мила, само ще вървя. То бягането, като искам да бягам, ще фана къра и там ще бягам. Хващай къра. Сега ще вървя само да има движение. Ето е моята купичка. Сложила съм си 2 пакетчета от това. Това е на Lidl. Не ми е от най-любимата марка, обаче пък ще видим. Ето така, мляко. Тие купички са ми между другото от България. Леля Рос ми ги изпрати. Понеже много си ги харесвам. Имам още много хубава посуда в България, ама трябва да ремонтираме кухнята, за да ми ги прати Леля Рос, защото сега не е много така положението. Издали къвши следващия проект, а? Проект кухня! Ма не се знае кога. Ама ще почнем лека по лека, ще почнем само малки. Ете да си вземем малко, де да знам, бе, въздух. Сега не че сме задушени или нещо такова, обаче... Аз искам да му се радвам ремонтите после. Има време. Аз пък натискам от ATS по-оригиналните такива кареца. Не, органичните. Слагаме лъжичка мед, направо прикалих. От Свети Николски ли тоз? Свети Николски. Или тоз е от Камен бряг? Произвин Сил Септемврийци. Ааа, не знам, ма само като го душкам и се наслюнчвам, много е вкусен. Слагам ти на тебе. А, не, аз имам тук един за доизяждане. Не сложих ти вече. Айди, моля ти са, то Соня. 100 буркана ми прачи майка ти. То Соня, вече забрях някой. Който взема от него. Ето сега, прибирай. Че добре се движиме. Едно кило мисли стана вече една седмица го начискаме. О, дай едно черпач. Има даже това мляко канила и канила. Канила няма да се сваш. А, дай ми канилата. Голям кеф. Голям кеф. Пък има и не такива вкусени с ябълка, с... Да, моите са с голден сироп. С кленов сироп. Какво да ти кажа? Ами, трябва да се купим днеска такъв. Ти искаш ли канела? Не, мерси. Щеш. Докарвам на мляко с ориз канела. Аз точно за това слагам. Предпочитам го с Несквик. Не знам много. Баба ми тъй го правише едно време с Несквик. Тя тъй го правила на татко,
че нали от тъй върви в поколение цес, днес коих са яли. Тъй ли бе? Някой път не е лошо и малко с водичка такова да са вряла. Ма няма ми такава машина тук. Каква машина бе? За вряла вода, бе. Мивката се пусна. Да, на тия ще пусна от мивката, от кафе машината мога да се пусна. Сега каймака остана на дъното. Той е загорял, не е каймак. Не е загорял. Завряха. Не, где ще направите се линия, човек? А где се занимава тук с тия срава? Искам каймак, ай. Ще направи, гледай. Никай, не е загорял. Так много разбираш. Пускай кучетата вътре, защо ги мъчи навънка? Да стоят навънка, бе. Значи, след малко тръгваме за болницата. Кики мина да... След малко ще ви покажа снимката, която Кики взе, за да я подарим в болницата, която я направих. По пътя ще минем само да вземем бомбони. Бомбони. И някакви бисквити да занесем. И рамка. Та е рамка за снимката. Потегляме към болницата, да вземем тази дълзо. И двамата как си гледаме в чините, пък снимаме, човек. Много сме гладни. Работа сериозна. 12 и ние още не сме яли просто. Ми хората не са длъжни да гледат тук как си гледаме в чините. Ако искаш да ги оставим, добре, ще се включим после. Оставаме бъде после. Той нещо мога да се направи с сушени плодове, с тафили между почваш другото. Почваш вече съвсем да правиш буламачи, а че после. Ето ме и мен малко по-късно. Облякох се и спритваме сега Зари и отиваме до болницата, за да вземем третата доза с витамин K. Не спряха да ми звънят хората, явно мисля, че днес няма да успеем да отидем, но отиваме. Преди това ще минем да вземем една рамка за снимка, ще ви покажа това, което съм направила на Canva. Вече за 30 път го казвам, бомбони и потегляме натам. А след това ще вземем кученцата Зари и излизаме на разходка за първи път с количката. И така, ще ви снимам малко по-късно. А, забравих да кажа, че това е ситчето, което си взех от Шин. Мисля, че бях поръчал и в сино, не знам защото иде само розовото. Пак трябва да се погледна ордера. И да, ето това остана за сваляне. Добре, оставям вече наистина до после. Вече пътуваме и аз вече се возя отзад с Зари. Навън между другото не е никак топло, даже е доста ветровито, обаче в колата е страшна жега. И взех одеялце, за да го завия, но няма да го завивам, няма да му го причинявам, да го претоплям. И така, вижте какво си направих днес с ютията, просто уникална работа. Много неприятно. Ногтите ми супер много пораснаха и на 11 отново съм на маникюр. Със сигурност ще й кажа да ми ги скъси, защото не искам да съм опасна за Зари с тези ногти. Да се приберем пораничко, за да може малко да разходим кученцата заедно с количката. Първата разходка на Зари и да успеем малко да дремнем. Защото имаме нужда, будим се през 3-4 часа вечер, добре, че Кики става да го сменя и да го храня, за да мога... Аз само се будя, обаче той става, да, иначе се събуждам всеки път от аларма. Как да не съм се събудила? Събудих се! Моля ти са! Като препарирана. Добре, че Кики се грижи за него вечер, защото иначе направо не знам, буквално ще съм като... Аз искам да се извиня на нашата аудитория. Чакай! Какво? Имах намерение заедно да залепим стикера от задния беби на борда на задния прозорец, обаче трябваше да излизам и още не го бях залепил. И що? Го лепнах и тъй бързната да го имам, защото не искам да ме припират от задния. И сега примерно то стир, ако нямах такъв стикер отзад беби в колата, щеше да ме припира, да ми свети къси, дълги, да се изнервяме тук. Пък тъй карам с тажа 47-48 и всеки знае, че има бебок в колата и се дава мигач, ма изпреварва. Да. Добре, няма нищо, прощават. Разгледаме, добре. Да. Ти прощаваш от името на всички хора на канала. Е, вярвам, че няма да се сърдят. Но за сметка на това не можахме да го залепим, но манифестирам всеки един с деца в колата. Слагайте по един такъв стикер. По този начин, нали, всеки ще,
колкото и да е див зад вулана, малко от малко пък ще се усети, че има жена и дете вътре. И после ще го покажа как изглежда, има ги всякакви различни, не сме открили топлата вода. Но хубаво е да се практикува повече и повече точно това нещо, за да може да има по-голямо спокойствие по пътищата. Да. Ех, е, то с откъде мазе е направо. Добре, хайде до после. Хайде до после. Минахме през магазина и всъщност това е рамката, която успях да взема за това, което ви бях казала, че направих на Canva. Написали сме за цялото отделение неонатологията Госет от бебе Зариан и родители Елена Вълкова и Керан Иванов. По-долу сме писали: благодаря ви, че спасихте моя живот и направихте моите родители най-щастливите хора на света. И това всъщност трябва да е Зари с дъгичка. И долу сме изобразили така един докторски екип. Надявам се да им хареса и да поставят в стаята за родители, така да даваме кураж и на други родители, които са в същото положение, и да им дадем надеждичка, че чудеса се случват и всичко ще бъде наред с техните бебчета. Набързичко това успях да спритна. Кикито като ме чакаше в колата с Зари, взех също така и малка почерпка, бисквитки, бомбони, разни такива неща за докторите, за екипа в болницата, за нашите съседи, с които така най-много си комуникираме, и за работата на Кики утре да занесе, за да почерпи, просто защото наистина след като се прибрахме от болницата в петък, изключихме да купим каквото и да било, просто нямахме търпение вече да си приберем и малко да се поадаптираме така вкъщи, затова го правим с малко закъснение, но няма значение. Важното е, че все пак сме се сетили. И така, мили хора, оставям ви и ще се включим след това да ви кажа как е минало в болницата. Вероятно само Кики ще отиде, ние ще очакаме в колата, защото не сме взели количката и не искам да влизам с Зари в болницата, защото още няма имунизации. Да, не искам. Все пак е болница. Да. Добре, оставям ви за сега и до после. Ние вече сме тук и Кики отиде да вземе дозата витамин К и да занесе подаръчето за персонала. Ние чакаме с Зари в колата. Той спи в момента. Добре, че сме на 30 минути от вкъщи. Взела съм една бутилка с храна, която направихме преди да излезем. Стоплихме. И след половин час трябва да хапва. Но той винаги се разбужда половин час преди хапване, защото е свикнал да му сменяме памперса винаги преди ядене. Само че този път го направихме преди да тръгнем от вкъщи, защото в колата да не го сменям, че няма толкова място. Иначе съм си взела всичко с мен в ето тази чанта от количката. Памперси, кърпички, мустела за пръскане, всичко съм взела. Така че ако се наложи, ще го сменя, няма проблем. Но да, знам, че по принцип млякото не е хубаво дълго време да стои навън. Но понеже сме на 30 минутки, няма никакъв проблем. То е направено преди половин час. Така че само да се събуди гладен и веднага ще го нахраня. И така, добри мили хора, оставям ви и след това ще ви кажа каква е била реакцията, след като Кики е дала подаръчето на... Не знам дали ще успее да го даде на доктора или на сестрите, не знам. Здравейте от малко по-късно. Ние с Кики се прибрахме някъде около 2:30 вкъщи и взехме витамин К, третата доза. Всичко мина наред. Кики е оставил почерпката, оставил е и тази картина, която направихме. За съжаление имаме грешки в самото изречение, но ще го преживея някак. Усетих се малко късно. Въпросът е, че все пак е някакъв жест на внимание, с който искаме да изкажем благодарност, пък, че не е на най-правилния английски, няма проблем. Те си не знаят хората, че не сме, нали, с перфектен английски. Ето го и Кики, който не спира да сърфира в Фейсбук. И пие биричка. Пие биричка. Кики спа след обяд, маля, чувствам се прероден, рестартиран.
Да, между другото, това ще я да казвам, че като се прибрахме, имахме намерения да ходим на... И любвеобилен. И усещам се такъв малко, като не доспи човек, как се накривява и тъй почва малко... По-рано се ядоса на Веро. По-раздразнителен. Ами, имаме два еднакви такива диспенсъра за Веро и за сапун. Обаче не сме им сложили стикер, нито са маркирани, нито са надписани. И... Извинявам се много. Драмата в нашата къща става понякога от това, че като им се разменят местата и ми се объркват рефлексите. Мисли ръцете с Вир вместо сапун и обратното. И почвам да се дразня такъв. И обратното някой път ми е чиница сапун. И преди малко ми вика, сърдя се на това Веро, махам го там встрани. Дръпна го на една страна и тя или гледа сега и ни хареса, защото то стои в чиника, комплект такова, нали? И сега стои така и мисли. И аз се усещам, че съм някакъв такъв. Викам, остай го сега там за 5 минути, защото съм усърдит. И после ще го върна. Вече е на мястото. И сега се хванах да мия на мивката, взех си го обратно и викам, айде, мина, не съм сърдит вече на Верото. Да. Докато Кики оправяше мивката, Зари оттатък спи в неговото кошче, а пък аз тук приготвих вечеря. Та... Исках да кажа по повод на това, че като се прибрахме от болницата, имахме намерение да направим първата разходка на Зари и кученцата заедно. Но не се получи, защото навън супер много духаше и ние бяхме супер изморени. Решихме просто да се го нахраним, да си легнем горе. Да, да си легнем горе в спалнята тримата и изобщо разходката ще бъде друг ден. Ко да го изкараме на студа детето? Да. Те носа и загряло, ще говоря аз тук да му духа кълките този вятър. Имаме се оправдани. Искам да ви споделя нещо интересно. Сега на работа, където работя, другия ми колега, където прави същата работа, където аз сега работя, е от Кения и се казва Кинан. А ти Киран? И му викат Кен. Кен като Барби и Кен. Барби и Кен. Сега човека е сигурно 10 години по-възрастен от мен, обаче реши да сподели нещо от Кения. И аз ще го споделя с вас, защото е много интересно. В Кения, когато един мъж стане баща, един вид е традиция, традиционно е, сега може не всеки да го практикува, но той официално неговото име направо е зачеркнато и той получава една титла баба. Баба и, или баба? Баба. И ставаш, той примерно баба... името на детето му. Ставаш, аз съм примерно баба Зариан, вече няма Керант, вече аз ти си бащата на Зариан. Точка. Това е. Интересно. Аз съм баба Зари в Кения или баба Джуниор, ако е със същото име като мене. Ами в България, например, би било много интересно, защото има супер много деца, които се кръщават Георги, Иван, Йордан, нали, тия традиционните български имена. И примерно, как ще се разграничават бащата на Георги? Добре ли, ама кой Георги? Те толкова са много. Той интересно. Е бащата на твоя Георги. Сега то Георги е в Цибола, ама нали, ти си бащата на твоя Георги. О, Боже, много интересно. Това правим и такива работи. И той човека покрай мене сякът са някакъв такъв, кът са развълнувам, кът заговоря. И той вика, бе, интересно нещо, вика, ето и смисъл, и аз още помня, като, нали, вчера как е било, въпреки, че тя дъщеря му вече е 20 годишна. Раждането ли кое? Да, като е ставал баща, нали, жена му като е раждала. А той не беше ли където също очакваше детинци или той беше другия Киран на обекта? Кой очакваше детинци скоро, като беше на Стива Нейч на обекта и ходиха с жена с на скан? Защото знам, че и Кен също е бил на другия обект. Не, Кен не е бил. Как бе, не беше ли на Стивето той? Беше, обаче той не е. А кой беше където? Май бариерите там е пазил нещо. Че... А, Мани, да. А, Мани, да. Той вече сигурно му се е родил детинци, защото... 100%, да. Аз спомням, че те бяха по-назад от нас в това време. По-напред от нас този време. То вече детето му трябва да наближава една годинка или поне половин годинка, според мен. Да. Да, да.
Добре, чакайте сега да ви покажа вечерята, която си спритнахме с Кики. Хапваме. Малко късно, ама идеално. Ами няма как. Реших да я направя, за да може утре да се снима Кики за работа. Той ли ти е първото готвене след раждането? Ти знаеш, аз не снимах с каква тенджера пристигнах в родилното. Не снима? Не съм снимал, не съм казвал за какво става въпрос. Едната вечер дойдох тук да приспа, защото Нина бяха изписали от майчин дом все едно. И не му пускаха. И Нина бяха настанили горе и не изместиха вече в общата стая и там нощната смяна, тия визитации са от 10 до 10. И аз се хванах багажа и долах в къщи. Приспах една вечер и на другия ден, като се хванах, намерих тук и ние тарелка английски кюфтета, опържах ги. Бургери, които въобще не обичам. Аз си ги изядах. Обаче намерих 2,5 кила една турба картофи. Викам, я чакай сега. Тук нарязах ги, сварих ги наполовина. Прецедих ги, наръсех ги с меродия, изпържех ги, пак ги ръсех с меродия, станаха убиец. Значи имах в тигана олио, долях си зехтин и имаше отворено... Пържил си зехтин? Имаше отворено... Ако знаех, нямаше да ям. Тото и става за пържен спокойно. Не става екстра върджен, е токсичен, когато се задобли. Боже, айде не дима прекъсва сега. И имаше половин блокче масло. Направо и маслото го сложих в тигана. И станаха и ни вкусни. На елито и плющят ушите едно благодаря, ни каза. И аз се чужа защо после ма боля корема 3 дена. Боля корема. Пържа с масло и зехтин. Трътло. Чакайте да ви покажа нашата вечеря сега. Операцията е боляло, не корема. Чакайте да ви покажа. Та, нашата вечеря ще бъде салата с зеле и моркови магданоз. Много ми се ядеш такава салатка. Няма да я вкусявам цялата, за да имаме прясна за утре, да си я довкусим. Имаме кюфтенца, които не изглеждат добре, но се надявам поне да са вкусни. И картофена такава салата или като, как се казва, като гарнитура към кюфтенцата. Как се казва салата? Искаш да ги тествам, да ти кажа как са, що са? Тествам. Да, исках да кажа, че въпреки, че вечерята я приготвихме толкова късно, просто реших да я направя, за да има утре какво да се вземе за работа. Защото иначе трябва да кара на сандвича, което не е добре, защото напоследък последните 2 седмици с турмози покрай всичко в болницата и така нататък. Исках за утре да има готова храна. Минало за минало. Ти кажи как са кефтицата. Да, ще направя един тест и слагам 50% залог, че са безсолни. Напоследък готвя солено, така че може и да са солени. Този път не си сготвила солено. Безсолно? Междинка, нормално вкусено е. Ма не са кът на майка, че. Шегос. Не. Ти, че не са. Край. Само защото са сготвени с галета, а не с хляб. Майка, мачка, мокър хляб. И ги прави малко по-таке си ромашки с повечко хляб, да има, нали, повечко количество да се опържи, пък ти наблягаш на месото. Хляб. Аз обичам с повече хляб, честно казвам. Да, като дори тя ще ми направи, ние се пресняй, какво са хубаве. Тя ще направи и мекички, и всичко там, което ти поръчам. Мекички, направи с сиренци и с яйчице. Има да не угажда пак. А, не. Смисъл, слабо ще кажа. Нямам търпение. Добре, хора, оставяме ви за сега и ще се включим вече утре, защото тази вечер хапваме душче и към леглото. Опитва се да ми идва настроението малко в края вече на филма, ама... На филм. Добре, айде до после. Айде.